И ето ни отново в канала Cyber Level, каналът, който ще говори само и единствено за правене на пари, ще показва как се правят майнинги, как се настройват майнинг системите, как се трейдва и всичко в общи линии, което съм събрал като знания, ще го споделя с вас чрез моите видеа. Затова ще ви помоля, ако имате интерес към това нещо, да се абонирате за канала. Ако ви хареса темата или въобще като цяло идеята за този канал, да го лайкнете. Ако имате приятели, които се занимават или имат сходни идеи като моите, може да го споделите и по този начин да ми помогнете да се развивам по-добре и по-добре. За бъдещи идеи може да ми пишете долу в коментарите, ако нещо не сте съгласни или нещо искате да добавите. Съответно, винаги може да го споделите в коментарите отдолу, аз ще ги погледна и ще се радвам да ви отговоря и ще се радвам да съм ви полезен като цяло с моите видеа. И така да започваме. Малки покемончета, жадни за пари. Време е да ви покажа каква е моята идея и моето виждане и защо реших да инвестирам 5000 лева в определена валута. Така че няма да губя време, започвам да ви обяснявам и започваме с нея. Ето и валутата. Валута се казва Гала. Сайта съм го направил на английски, защото ми е доста по-лесно. Конвертирал съм сумата да е в български пари. Моментната и цена е 5 стотинки, 371 и така нататък. Не ги знам те многото неща, ама са важни. Следователно, когато погледнах в годишен вариант, погледнах цялата статистика и видях, че първоначалната цена за една година е била 3 стотинки. Преди да започне изкачването, най-ниското дъно на тази монета е 2,4 стотинки, което говори, че при евентуален спад мога до следващото дъно най-много да загуба 50% от сумата. Аз съм решил да инвестирам 5000 лева в нея и затова съм готов с сапорт още толкова. Когато се инвестира някаква сума, е хубаво да има точно толкова за евентуалните спадове, да може да се направи средна цена за покупка, чрез която после да може по-бързо да възстановите при покачването на валутата си, вземете парите плюс наградата. Аз закупих на 5,3. Реално, ето тук успях точно в най-ниска точка на 5,259 да купя за около 4100 лева. След което съответно започна покачване, но го имайте напред, че след покупка на голяма сума има и голям шанс леко да започне надолу, даже доста надолу някой път, но този случай започна нагоре, което е супер положително. Така че моят съвет е, ако сте решили да купувате тази валута, сега е идеалният момент, защото абсолютно никаква съпротива няма тази валута да направи по 5 пъти. Първото и покачване ще бъде на 25-30 стотинки. Аз ви гарантирам. Тръгна ли да се качва тази валута, отива директно на 25 стотинки. Сега в момента е 5. Всичките валути, които разгледах в Market Cap, навсякъде, няма такава валута, която да може толкова бързо да направи минимум 3 до 10x директно. В смисъл, това е изцяло мое виждане. Пак казвам, изцяло мое виждане. Не гарантирам, че случи така. Под никакъв повод не ми взимайте мнението за правилно. Просто ви казвам какво аз мисля и защо съм решил да инвестирам сумата от 5000 лева в нея. Имам резерва още толкова, която при евентуален спад да мога да компенсирам цената, да осредня, за да мога да по-бързо да си възстановя парите и да взема и печалба. За 7 дена валутата е била на 6,3 стотинки, което е горе-долу 20% по-високо от сега. Това означава, че при инвестиции от 5000 лева, при възстановяване на цената, което е напълно възможно след ето тук и тук, тази валута ще ми гарантира 1000 лева веднага печалба. Но аз не търся 1000 лева, аз инвестирам в дългосрочен план. Очаквам поне един месец минимум, за да се развие тази валута. Много рядко са валутите, които правят от ден за ден или от час за час нещата. Има ги като вариант действително.
Но най-хубавото нещо е да бъдете търпеливи и да не инвестирате всичките си пари, защото при евентуален спад, ако вие сте изразходили парите си и искате да си дръпнете обратно тази сума, вие ще сте на загуба, за което не дейте. Сумата, която сте готови да загубите, само нея е хубаво да инвестирате. На месечен план валутата прави страхотно. Малко ме е яд, че не съм я взел. Вече съм 25% напред. Значи горе-долу се движи почти по биткоина, но си има и собствена гледна точка. Това е едното, второто, третото. От тук нататък 99% от случаите, които правят така, следващото му изкачване е високо нагоре. Дано да е така, дано съм прав за моето мислене. Все пак инвестирам, но да ви покажа нещо интересно. След като инвестирах парите, буквално са се покачили. Ето това е. Аз го фанах точно ето тук. Много ютубъри в момента и колеги в бранша рекламират тази валута. Също така тя е и геймърска, Gala Games, която аз като човек, който обожава игрите и в общи линии от дете винаги съм бил пред компютъра, за мен това е топ валутата. Съответно аз съветвам всички хора, които искат да инвестират тази валута, да влезат в NiceHash. Ето това е, вече съм закупил. Взел съм за 4183 лева. Приготвил съм още 303 лева, които да са в готовност. Почти 10% от сумата да компенсират при евентуален спад. И също така в друга борса в момента имам още 1400 долара, които също съм готов при евентуален спад да компенсират. Тук съм инвестирал в една интересна валутка Sagiso, която ми даде печалба. Действително това е от тези тук съм вкарал някъде около 50 долара и тя продължава да расте и аз няма пипам. На 2000 долара предполагам ще извада. Това е Radiant. Radiant е майнинг система и това е единствената валута до момента, която не се е покачила и аз затова вярвам, че на фона на другите, които се покачиха по 5, по 10, по 100, тя има шанс да направи също по 10. Затова съм я оставил и тези валутки всеки път си правя в тази борса. Има нови обяви и в тези нови обяви излизат новите валути. И аз като излезне инвестирам по 2, по 3, по 5 долара в най-различни валути. Тук съм взел около 20. Някои спадат, някои се качват. Взел съм ги буквално на произволен избор, защото имаше валути, които срещу 4-5 долара ми донесаха печалби 130, 150, 200 долара. 212 мисля, че беше най-голямата. Ето тази една от тях, която сложих 2 долара в нея. Сега ще ви кажа силно точно колко е да не ви изложа. Тук има търговска история. Значи тук съм сложил 3 долара. Около 5 долара съм купил от нея. В момента е на 8. Допреди няколко дена беше направила почти по 4 от това, което е в момента. Значи била около 32 долара. Аз не ги извадих. Защото като погледна на по-дълъг период, а и в момента биткоина се катери и съответно пълни и ауткоините, и койните и другите неща. Валутата е имала връх 4.016, в момента е на 5.0, значи имала по 10. Съвсем спокойно тази валута може да ми докара едни 80-90 долара, затова си я паза. Предполагам, че изцяло това са символични такива. Не ги мисля тези, просто са проект на моя гледна точка. Дали е възможно от 2-5 долара да хвана 1000x, както на много места са показвали други хора в YouTube, и аз затова също съответно се опитвам да направя това нещо, така че пак казвам, по никакъв повод тези валути не ги препоръчвам въобще, даже и аз съм ги взела и така. Радианта излезнаха много нови майнинг валути, следователно паднаха другите. Аз имам и 100 000 радианчета, които си ги паза. Ще допълвам лека по лека във времето.
И това е. С тази сума, $1420 в момента, съм готов да компенсирам, плюс тези 10%, които чакат при евентуален спад, да мога да закупа на по-ниската цена, да изравна цената. В момента цена, на която аз съм закупил, е, като хванеме сумата, 4183 лева и я разделиме на 77,699, и какво хубаво число. Аз съм я закупил на 538. Моментната и цена е 538. Явно заради някаква лека такса или няма представа се е получило. Или аз съм си мислил, че съм я купил тук, но калкулатора не лъжа, следователно това е цената, която аз съм я закупил. От тук нататък нагоре всичко е печалба. Защо препоръчвам NiceHash? Понеже ме питаха някои човека, както и мои познати, а не примерно Binance или някакви други платформи, както горе е въпросната. Тя е буквално просто тук имаше валута, която аз майнвах и затова съм сложил тук по-малките суми, докато големите суми ги държа в големите борси. Примерно в NiceHash хубавото нещо е, че това е главната криптоборса. Не знам как успяха във времето да изместят с Binance и с другите, защото Binance е, според мен си е някакъв вид банка, но това пак казвам, това си е мое мнение, моя гледна точка, абсолютно никой не оспорвам неговата гледна точка, нито му го втълпявам като мнение. За мен е NiceHash е директно свързана към блокчейн системата. От 2017 има, аз поне я познавам от тогава си имаше, може би от преди това. Тя преработва всичките си валути в биткоин, когато майнвате, независимо дали сте с ASIC машина или с видеокарти. NiceHash беше директно свързана към Coinbase, имаше безплатни прехвърляния към нея, следователно те двете работеха заедно, няма представа какво стана, в момента го няма това нещо, може би защото майнинга така леко понамаля и според мен няма чак толкова клиенти. Другият плюс е, че тя си има собствен маркетплейс. Когато хванете някаква валута, примерно да кажем, имате в биткоин търговия, имате в USDT, аз ще напиша Gala. Тя ще ми излезе в двата варианта, като дам търговия. Съответно, имате абсолютно всичките, не по-различно от абсолютно другите места Marketplace. Няма ги тези фалшивите валути, NFT-та, ауткоини и тем подобни неща. Ако погледнете в Binance, ще видите, че вътре има силно, не знам имат ли край тези валути, които изникват абсолютно от никъде. От Binance аз не съм доволен. Не казвам, че не съм печелил, не казвам, че не съм губил там. Не е моят тип борса, единствено я ползвах за онлайн разплащания, за която беше окей. Но сега на 21 или 20 декември го спира това нещо. И тук, като прегледаме и тук галата, тук го дава даже още по-подробно. Може да се гледа буквално в часове, в минути. Всичко е супер подробно. Имате си най-различни теми, имате си индикатори. Всички ползват съответно TradingView и в общи линии това е борсата, която аз винаги съм трейдвал и винаги съм бил на печалба и уважавам много. Когато влезете във валутата, отгоре имате инфо, което може да прочетете. Тя в момента е Gala V2, се поддържа, моля изпраща токени, тарада, до вашия адрес, иначе ще бъдат загубени, така че много е хубаво да си следите адресите, когато препращате някакъв вид валута от един wallet на друг wallet. Също така, когато създавате wallet, задължително, това е на първо място, което трябва да направите при създаването на регистрация, независимо в коя борса сте или сайт или каквото и да е, да направите two-factor на Google авторизатора, сваля се като апликация за iOS и за Android и оттам съответно вие застраховате вашият акаунт, дори някой да ви знае паролата, дори ви знае юзернейма. Само единствено от вашия телефон вие може да вкарате 6 цифри, които се през всеки 15 или 30 секунди, зависи как си го настроите, те се сменят и така по този начин не може да ви бъде влезнато в профила.
Друга много важна част, защо избрах точно сега да влеза в някакъв вид валута, а не вчера или при една седмица или при един месец. Защото това е датата, 17 декември 2017 година, когато биткоина рязко стартира нагоре и в общи линии всяка година на тази дата биткоина прави някакъв нов възход, дори да е паднал или както и голямото му тръгване преди време от 30 000 до 60 000 долара. И в допълнение към тези хубави новини, Коледата пристига, а както всички знаем, по Коледа стават чудеса. И преди малко успях да видя дядо Коледа, който ми помаха. Следователно аз разбрах, че той е прочел моето писмо и сега ми е много по-спокойно в трейда. Така че ние от Cyber Level и аз ви пожелаваме весело посрещане на празниците и до следващият клип, в който предполагам ще бъде по-добър от предишния и по-вълнуващ с повече интересни неща за говорене. Чао!